Аз запитах официално БНБ, още нямам отговор. Какво ще правят с българските левове, защото имаме информация, че в момента, в който левовете бъдат иззети, те ще бъдат унищожени. Нека да го кажа на хората, които гледат в момента тук. Предвижда се на практика унищожаване на ключов елемент на държавността. Унищожаване. Унищожаване на машините за печата на левове. Унищожаване на иззетите левове от населението. Така се прави, когато завземеш някоя държава. Какво остава след това? Да ни накарат окончателно да разпуснем и държавата? Ето затова тези въпроси са важни и смятам, че това е нещо, което интересува наистина огромната част от българския народ. Защото, и с това ще приключа, по отношение на статуквото, там нямаме две мнения. ГЕРБ и ДПС са партии, които са част от миналото на нашата страна. Те трябва да бъдат изхвърлени от политическия процес. При една висока избирателна активност, между другото, те ще бъдат маргинализирани, защото по принцип са маргинални, те ако не си купуват гласове. Ако Пеевски не купува гласове, няма да влезе и с един депутат в парламента. При Борисов може би ще има 10 човека парламентарна група. Това е нещо, което ние трябва да казваме. Това е ясно. Но оттам насетне всичко останало вече е въпрос на миналото е ГЕРБ и ДПС. Бъдещето е това, което ние ще направим. И затова нас от Възраждане ни интересува изключително много този въпрос. И за него ще се борим и няма да спрем да се борим. Станислав Стоянов ще иска среща с Урсула. Тя, разбира се, най-вероятно или ще му откаже, или ще почне по типично брюкселски маниер да се опитва да бяга по линията, но това в случая няма никакво значение. Ние сме длъжни да правим каквото трябва, а пък да става каквото ще и ще стане в крайна сметка това, което иска българския народ. Първо, малко фактология. Малко са референдумите за влизане в еврозоната в държавите членки на Европейския съюз. Това са факти и трябва да ги отчитаме. Около 19 са държавите, които са провели референдум за влизане в Европейският съюз, което автоматично те после ползват като претекст, че вече се влиза в еврозоната. Така че трябва да бъдем точни с фактите. Не всички държави са провеждали референдуми. Моето мнение и отношение по въпроса, аз съм го заявил. И то е, че българите трябва да бъдат питани. Затова и като президент аз съм предложил да се проведе този референдум. Иначе, наистина, далече надхвърлихме темите на консултациите, които, пак казвам, са за това. Ще има ли или няма да има живот на този парламент? Отиваме ли на избори? Как ще правим избори? Другото, разбира се, всяка партия си води своята програма и предизборна платформа. Така че, благодаря на медиите. Доста време отделихме и по тези въпроси, които са извън консултациите.